Здравейте, приятели, вие сте в светът на игрите и... Ние сме Bulgarian Crew. Това е от Last Part 4. И пак сме с нашия приятел Димитри. Здравейте, как сте? Води се за голям геймър. Геймър Добре, почваме. Почваме. Помните, стигнахме до тук, минахме мазето, стигнахме до тук. И сега ще разберем. Така. И то обишка ви затвори. Аз не къде трябва хвана. Излез. Ей там, нататък. Има нататък. Повикай си асансьора и си тръгвай. Ай, тръгвай. Не. Екзит. О, сега виж, той ще убие. Ходи ви бързо. Тичи бързо. Давай да скачай. Тук е пак ще закача. Он е те подгони. Подгониха ме. Мадафака. Той е ли Сашто? Мадафака, на къде? Там дето дойдохме имаш шкафчета. Затвори вратата. Обърни се. Не сте приети в моята къща! Ама гости са ти, бе. Не ми пука! Там му случай да разбиват бутия. Виж се, ето ти. Пак сигурно ще си сваля игра. Това да си игра от тех, няма и на потери. Да излизаме. 10 събота. Айде бе, гейма. Не, зайте си по-безопасно. Така няма препозва, има ръка. Чакаме сам да... Ай, Да чакаме сам да се излезе. не бе да чакаме сам да превърти. Добре, не. Добре, как да мина? И сега и трябва да тища. Тук май имаш каче. То ме плаши. Чувствам, че сега ще ме нападне. Не бе. Той е добър човек. Трябва да се път там. Давай, спърт май се тръгна да те търси. Да знаеш, че трябва да презарадиш по някое време. Тук имаш качета. Затвори го. Какво трескаш? Добра. О, шкафчетата. Отворих она врата. Къде е шкафче? Там. То ходи да цъка червени големи бутони. Като малко бебе. Да. То с бухалката. Не бе, то е с палка. Дето ме беше страх. Тръгвай си, чиче. То отвори шкафа до мен. Да. Не отвори. Отдудне, бе, тръгвай си. То не разби вратата, само я отвори право. Чакай, не. Обърни се, май има. Тук трябва да отидеш. Ми даде матраса. Ти си отключил асансьора. Ти чакай. Пусна такива музика, бе, не. Такива газове. Сейфи. Знаеш колко ме страта му? Сърцето ми ще се пръсне. То е някакъв див там. Тя спичките. Ходим. Латвия. Я се върни. Не бе. Не си много. Ето спейсбар. Не. Дано да не ме нападнат. Ще хрумосат с пишките си.
Що не се набере малко само да погледне какво да става? Е, толкова мускули сте. Да, той е фриран. Трябва да се му чачвам вече. Чува? Не, сме спеси. Трябва да защитам нещо. Шорс, о не. Да, трябва ти някаква карта. Не е шорс. Що, какво е това? Там стават къде. Къде да хода? Ходи нататък. Е, тук, отри. Е, там проект. Няма много. Я е тук мен. Това е тук. И те сега се ги лепат. Умрели хорица. Другите умрели хорица. Той е най-големия расист, дами и господа. Къде да отгледам? Някой идва. Нещо светна там. Така ми се стори. Вземи го това радио и като циганите ходиш. В трамвая слушаш. Става. Пишка мен! My God, we managed. Бе. По-голем приран, той да не е съвсем скрит. Пак ли ти трябва тук някаква... добре. Скай ти с глупости ключни. Прекалено много врати. Окей. Така интересно. Е, там имаш някакъв бутон. Само да не бъде само. Няма! Точно това не иска да идва! Не, тук. Ще се затворя на шефа. Не бе, дай обърни това. Ти играл ли?